1991 година. Балканите изглеждат почти еднакво. Изостанали икономики, разпадащи се режими, дългове, инфлация, бедност. България, Румъния, Сърбия, Гърция, Турция. Различни държави, но почти с еднакъв старт. 35 години по-късно картината е напълно различна. Една държава преживя фалит и се възстанови. Друга беше бомбардирана и днес строи магистрали и оръжие. Трета стана технологичен център на Източна Европа. Четвърта се превърна в регионална сила. А България? Това видео не е просто сравнение. Това видео е един въпрос. Наясно ли е България какво се случи с съседите й през последните 35 години? В началото на 90-те години Гърция има сериозни икономически проблеми. Инфлация, дългове, ниска конкурентоспособност. Влизането в еврозоната дава евтини кредити и икономиката започва да расте. Но след 2009 година идва огромната дългова криза. Държавата е на ръба на фалит. Заплати и пенсии се намаляват, безработицата стига над 25%. Много млади хора напускат страната. Това е една от най-тежките икономически кризи в Европа след Втората световна война. Но Гърция не изчезва. Днес икономиката отново расте. Туризмът е един от най-силните в света. Гръцките корабособственици контролират огромна част от световния търговски флот. Страната инвестира в пристанища, енергетика и армия. Гърция постепенно се стабилизира. Но в Гърция все още има огромни проблеми. Много висок държавен дълг, застаряващо население, зависимост от туризма, млади хора, които продължават да емигрират, напрежение с Турция, високи цени на живот. Гърция не е идеална държава, но е държава, която преживя катастрофа и се изправи. Въпросът е, ако България преживее такава криза, ще се изправи ли? Десетте години за Сърбия са катастрофа. Разпада се Югославия, започват войни, налагат се санкции, има хиперинфлация, безкрайни бомбардировки, загуба на територии, политическа изолация. Малко държави в Европа са преживели толкова тежък период, но след 2000-та година Сърбия започва бавно да се възстановява. Днес Сърбия строи магистрали, развива индустрия, има силен IT сектор, привлича китайски инвестиции, модернизира своята армия, води самостоятелна външна политика, опитва се да бъде регионален фактор. Но Сърбия също има сериозни проблеми. Ниски доходи, корупция, политическо напрежение, вечният проблем с Косово, зависимост от чужди инвестиции, демографска криза, изтичане на млади хора. Сърбия не е богата държава, но Сърбия има национална амбиция. И тук идва въпросът. Има ли България национална цел, около която обществото да се обедини? В началото на 90-те години Румъния е една от най-бедните държави в Европа. Индустрията е изостанала, инфраструктурата е разрушена. Политическата система е нестабилна. Но след 2000-та година Румъния започва сериозни реформи. След влизането в Европейския съюз, тя започва да строи магистрали, модернизира градовете, развива IT сектор, привлича автомобилни заводи, развива енергетика, инвестира в армия, създава технологични паркове. Букурещ днес е един от най-бързо развиващите се градове в Източна Европа. Но Румъния също има своите проблеми. Те са свързани с корупция, бедни региони, имиграция,
неравенство между градове и села, недовършена инфраструктура, политически скандали. Румъния не е перфектна държава, но Румъния има икономическа посока. И тук идва трудният въпрос. България и Румъния тръгнаха заедно към Европейския съюз. Защо днес се развиват с различна скорост? През 90-те години Турция има огромна инфлация, политически кризи и нестабилна икономика. Но през последните 20 години Турция прави огромни инвестиции. Строи магистрали, мостове, летища, пристанища, развива военна индустрия, строи дронове, кораби, автомобили, енергетика, има влияние в чужбина. Турция мисли стратегически за индустрия, армия, геополитика, култура и влияние. Но Турция също има сериозни проблеми. Много висока инфлация, обезценяване на валутата, политическо напрежение, зависимост от енергия, външнополитически конфликти, риск от икономически кризи. Турция не е стабилна като Германия или Франция, но Турция има дългосрочна стратегия. А България има ли стратегия за 20-30 години напред? Сега идва най-важната част. Разговорът за България. България не преживя войни като Сърбия. България не фалира като Гърция. България до 1989 година е по-напред в развитието си от Румъния. България не води регионални конфликти като Турция. И въпреки това, България има едни от най-големите демографски и икономически проблеми в Европа. Проблемите на България са свързани с намаляващо население, имиграция на млади хора, ниска индустриализация, политическа нестабилност, корупция, бавни реформи, липса на дългосрочна стратегия, регионални неравенства, ниска производителност, зависимост от външни инвестиции, образователни проблеми и здравеопазване, което е в криза. Но най-големият проблем не е нито икономиката, нито политиката. Най-големият проблем е липсата на посока. Докато други държави строяха индустрия, ние затваряхме индустрия. Докато други строяха магистрали, ние спорихме за магистрали. Докато други правиха стратегия, ние правихме избори. Докато други мислиха за 2050 година, ние мислихме за следващите 6 месеца. Всички тръгнахме от трудно място. Гърция фалира, но се изправи. Сърбия беше бомбардирана, но се възстанови. Румъния беше най-бедна, но се индустриализира. Турция беше периферия, но стана регионална сила. България не загуби война, не беше бомбардирана, нито фалира. Но България загуби нещо много по-важно. Загуби време, хора и най-вече посока. И въпросът днес не е дали ще настигнем съседите си. Въпросът е, ще започнем ли изобщо да се движим в една посока като държава.